Говорещите обувки. В един град, наречен Сейливил, живееше момиче на име Лили, което винаги носеше една и съща двойка яркозелени маратонки. Един ден, докато се приготвяше за училище, тя чу тънък глас. Хей, можеш ли да разхлабиш малко връзките? Лили се огледа, но не видя никого. Кой каза това, попита тя. Аз съм, твоят ляв обувка, отговори гласът. Лили зяпна обувката си с недоверие. Обувките не могат да говорят. Тези могат, внезапно се включи дясната обувка. Лили не можеше да повярва. Нейните обувки говореха. Те започнаха да спорят кой е по-добрата обувка. Аз правя повече крачки, гордо каза лявата обувка. Аз скачам по-високо, похвали се дясната обувка. Добре, добре. И двамата сте страхотни, каза Лили, опитвайки се да ги успокои. Докато вървеше към училище, обувките не спираха да говорят. Те коментираха всичко. О, внимавай с тази локва, каза лявата обувка. Прескочи тази цепнатина. Не искаш да стъпиш върху нея, предупреди дясната обувка. Когато Лили стигна до училище, тя се смееше толкова силно, че съучениците и забелязаха. Защо се смееш, Лили, попита приятелят и сам. Моите обувки говорят, изкикоти се тя. Разбира се, че говорят, каза сам с усмивка, мислейки, че се шегува. Но Лили знаеше истината. И въпреки, че обувките бяха шумни, тя обичаше новите си бъбриви приятели, защото кой друг може да каже, че обувките му дават съвети за скачане на въже.